Във второ послание към Коринтияните, 4 глава, от 16 до 18 стих, четем: затова ние не се обезсърчаваме, но ако и да тлее външния наш човек, пак вътрешния всеки ден се подновява, защото нашата привременна лека скръб произвежда все повече и повече една вечна тежина на слава за нас, които не гледаме на видимите, но на невидимите, защото видимите са временни, а невидимите са вечни. Скръбта е наречена лека и привременна. Привременна означава, че е само за момент, само за миг, не е за цял живот, е само за миг, само за момент. И лека означава, че не е тежка, че не е такава, че да съкруши човек. Докато славата на Бога е тежка. Тя е голяма, тя е трайна, тя е преобразяваща, тя има тежест в себе си, с която тежест може да промени видимите и временни неща. Славата на Бога установява Божия стандарт, Божия вечен стандарт. Така че от една страна скръбта, която не е тежка, а е лека и е кратковременна, от друга страна Божията слава, която е тежка и е перманентна, трайна. Божията слава, която установява вечния Божий стандарт в живота ти. След това се казва, че видимите неща, ние не гледаме на тях, не гледаме на скръб, не гледаме на трудности, защото те са временни. Те минават бързо, те са подвластни на промяна. Не са твърди, не са перманентни. Докато невидимите неща, славата на Бога, Словото на Бога, обещанията на Бога, те са вечни, те са непроменими, те са твърди. Вярата е да гледаш на Божията слава, на невидимото, на Божиите обещания, на Божията истина. Чрез вяра, гледайки на тях, да ги приложиш към привременната лека скръб и вечното измества временното. Славата на Бога премахва скръбта. Но ако човек гледа на временното, ще му се струва тежко и ще му се струва перманентно или дълготрайно. Но ако гледа на Бога, ако гледа на Божията слава, ако гледа на Божието Слово, вижда колко славно бъдеще има Бог за нас, какво славно наследство имаме чрез кръвта на Господ Исус Христос и живее живота си с радост. Вие всички сте милионери. И това е, меко казано, това е слабо казано, вие сте много повече от милионери. Знаете, че като отидем в небето, ще ходим по улици от злато. На това гледайте. На това гледайте. Така че вие сте обречени на супер просперитет. Знаете, че в момента, точно сега, имате недвижими имоти в небесния град, в небесния Иерусалим. И точно сега в небесния Иерусалим, в Божия град, точно сега там имате огромни къщи, палати, притежания. Знаете ли го това нещо? Така че вие вече реално имате доста диаманти, имате доста злато, имате доста съкровища. От Божия гледна точка ние сме най-благословените, най-богатите, най-щастливите, най-блажените хора. В цялата история, в цялото съществуване. Така че това е твоето бъдеще. Ти ги имаш сега нещата в небето и колкото повече време минава, толкова повече наближава пълното изкупление, пълното спасение и пълното наследство. И ако човек гледа и мисли по този начин, той не се обезсърчава, както ни казва 16 стих. Ние не се обезсърчаваме. Той не се обезсърчава, защото постоянно се подновява вътрешно, всеки ден духа му се подновява, вярата му се подновява, силата му, хъсът му се подновява, защото той гледа на бъдещето и знае, че ще става все по-добре и все по-добре и все по-добре и все по-добре. Но ако гледа на новини, ако гледа на неща, които целят да внесат страх в хората, му изглежда, че бъдещето е мрачно.
Примерно, ако някой човек е болен, той може да си мисли така: аз ще боледувам, ще става все по-зле, няма да се изцеля, тялото ми ще се разложи и ще умра в мъки и в страдания. И ако стане така с някой и умре в неизцелено състояние, какво ще стане след това? Духът му ще отиде в рая, в блаженство, в деня на възкресението ще си получи тялото възкресено, съвършено здраво, недосегаемо за болести и за болки. Така че какво е бъдещето на всеки един човек, който е в Бога? Съвършено здраве. Така че цяла вечност ще сме здрави. Затова от сега може да се възприеме като хора, които са здрави. Цяла вечност ще сме щастливи. Още от сега може да се възприеме като хора, които са щастливи, винаги ще бъдат щастливи. Така че какъвто и да е проблем, с който се опитват да ви плашат и да ви ужасяват, не дейте да приемате страха, не дейте да приемате вестта за скръбта, а гледайте на Божията слава. Джеси Дуплантис е имал посещение в небето. Бог му е дал такова преживяване. Бил е в хотелска стая, приготвил се е за служба. Бог го е взел в небето за няколко часа, след това се е върнал в тялото си, отишъл е на службата, Божията слава е сияла през лицето му, всички хора се обръщали и се виждали как свети той. Застанал навън и казал: аз бях в небето, и хората почнали да падат от Божията сила из цялата зала. И той е написал книга за небето, следствие на това преживяване, и казва, че Господ Исус Христос му е казал следните думи. Цитирам ги, мисля, че ще ги цитирам дословно, както са на английски, но дори ако има малка разлика, смисъла не се губи. Господ Исус Христос му е казал така, въз основа на 2 Коринтияни, 4 глава, 17 и 18 стих. Казва му е: моето слово казва, че скръбта е само за момент. Църквата я е направила за цял живот. И след това му е казал: променете го обратно до миг, до момент. На компютърен език: минимизирайте скръбта, максимизирайте славата на Бога. Това е, което е правил апостол Павел. И как го е правил? Като е гледал на невидимото, като е гледал на славата на Бога, на Божието Слово. И това е Божията воля за нас. Минимизирайте скръбта, минимизирайте бедността, минимизирайте страданията, изкушенията, страха, отчаянието, болести. Минимизирайте ги тия неща, смалете ги, сведете ги само до миг, защото те са променливи неща и те не ви принадлежат. А нещата, които са вашето естество, които ви принадлежат, които са в Бога и които са във вас, славата на Бога, живота, здравето, победата, благословението, благодата, славата, радостта, тези неща максимизирайте, на тези неща наблягайте. С тези неща се хвалете, за тези неща говорете. Хора станат по на 70-80 години и като се съберат, почва да си приказват. Нали, аз какво хапче взимам, аз кога си взимам това хапче, аз при кой лекар бях. И така темата на разговора е болестите и как не може да се справим с болестите. Но това не е темата за разговора на християните. Християните, като се съберат, говорят за това, което Господ прави, за победите. И хубавото е, че ако ти говориш за победите и почнеш да наблягаш на тях и да се фокусираш на тях, те почват да растат. Така че е въпрос на фокус. Наистина е въпрос на фокус. И затова Словото каза винаги да благодарим на Господа. Алелуя, слава на Бога. Можете да приготвите приноси. Благодарете на Бога за това, което имате. Радвайте се за това, което имате. Чух, че в Танзания една жена пътува един ден с една кофа, за да стигне до място, където има вода. Стои там цяла нощ, кофата е под капчука и капка по капка за няколко часа кофата се напълва. И след това пътува обратно няколко часа, за да имат вода. И това е всеки ден. Знае от по-преди информация как деца с кофа или с някакъв пластмасов съд, някакво канче, лейка, каквото са намерили, всеки ден ходят по няколко километра, за да имат само вода за пиене. А ние си имаме
вода в домовете, която си тече свободно. Пускаш си там душа, пускаш си пералня, мивка, съдомиялна, каквото искаш, пускаш си литри и литри вода на ден. Човек си ги потребява, използва си ги без да се замисля. 300 литра, 100 литра, 500 литра, всеки ден, всеки един от нас. Така че нека да не се оплакваме, нека да не бъдем негативно мислещи относно мястото, на което живеем, страната, в която живеем. Повечето от нас сме тук от София, в София тук живеем. Има голяма разлика дори на 100 км от София някои села хора как живеят. Така че нека да бъдем с това положително отношение, да сме благодарни на Бога и това отношение на вяра и на победа да го прилагаме във всичко и ще завладяваме все повече и повече победи и ще бъдем за по-голямо благословение така. Църквата е разтегнала скръбта, направила е трайна за цял живот. Но това не е Божията воля и това не е Божието слово. Скръбта е лека и е само за миг. Сведете я отново, обесилете я, сведете я отново да е само за миг и направете Божията слава да е за целия ви живот и Божията слава да е трайно утвърдена в живота ви. Амин.